можеш да се облечеш в най-модерния костюм и пак да останеш допотопен в тълкуването на характера, ако не намериш съвременния дрес в жизнените цели на героя и мотивите на неговите постъпки. Всяка роля, класическа или съвременна, трябва да се превърне в биография на нашето време. Известната българска актриса Ружа Галчева е родена на 2 август 1915 година в Стара Загора. Баща ѝ загива през Първата световна война. Ружа обича да рецитира, но не участва в любителски представления. Заради комунистическа дейност, през 1934 тя е изключена от всички училища в страната, но успява да завърши Трета девическа гимназия в София. 2 години по-късно се сбъдва детската ѝ мечта. През 36-та тя е приета в театралната школа към Народния театър, ръководена от Николай Масалитинов. Завършва е като първенец на випуска с отказ от Албена на Йордан Йовков. На изпита й присъства самият писател. Той подарява екземпляр от пиесата с посвещението. За такава Албена съм мечтал, когато съм писал пиесата. Още като студентка Ружа Далчева се снима в първите звукови български филми «Страхил войвода» и «Те победиха». През 38-ма е назначена в Народния театър. Българската сцена се обогатява с ново дарование за най-трудните и най-прекрасните роли – драматичните. От 40-та до 43-та актрисата специализира в Дойчес театър в Берлин. Още в началото на кариерата си Ружа Далчева създава великолепни образи, изваяни плътно и страдани в сърцето й, осмислени от неспокойния й размисъл. През своето 35-годишно творчество актрисата се отличава с рядката стабилност да създава сложни психологически характери. Първата й роля в поредицата «Безсърдечни героини» е София в комедията «От ума си тегли» на Грибоедов, партнира на Иван Димов и Кръстю Сарафов. Завършен образ на тези характери, достигнал до гротеска, е Мария Александровна във «Войчовия сън» на Достоевски. В образа на Глафира във «Вълци и овце» от Островски и на Регина, лисичета от Лилиан Хелман, Руша Далчева е ярка и неочаквана. Богати възможности за изява на своя талант Ружа Далчева открива в женските образи от руската класика Лесна Островски, Три сестри на Чехов, Егор Боличов и другите и дачници на Горки. Ружа Далчева се разкрива като трагедийна актриса в ролята на Беатриче в пиесата на Оскар Уайлд «Херцогинята на Падуа». Аз убих херцога! Гвидо! Гвидо! В съветския репертуар актрисата успява да се издигне над ограничеността и схемата в драматургията. Един от върховете и в театъра е в пиесата на Афиногенов «Майка на своите деца». Той негодник! Негодник, и да се слушай! Ти много, много не трънкай, че като те цапна, няма да можеш да станеш! И аз, гълъбнице, мога да преща! Ще ме убия! Аз нямам деца, негодници! Моят Фьодор като матрос е плувал по Волга, ама ти, май, на матроса нямаше да дадеш дъщеря. Как? А на началника я даде. За кристални съдири. Те са наши съдири. Аз наши. Ох, би ги събрали. Ружа Далчева изиграва много битови героини от български пиеси. Те не се страхуват, че ще изложат определението битова актриса. Във всяка своя роля, класическа или съвременна, тя влага дълбок национален отпечатък в конкретната човешка съдба. Последната роля на Ружа Далчева е Костанда в «Свекърва» на Антон Страшимиров. Тя се отличава с неочаквано съвременна актьорска интерпретация. Милионни зрители помнят Ружа Далчева и в мюзикъла на българската национална телевизия под Войников «Криворазбраната цивилизация». Голямата актриса напусна този свят на 25 ноември 2002 година. За Ружа Далчева театърът беше изповед на човешки съдби. Тя живееше на сцената сложен и наситен живот. Блестеше с неподправената яркост на една тържествуваща театрална празничност.